боксим това. За 5 евро. Добре. Не съм гледала описанието, ама обаче видях, че има едно грозно и не искам точно това да ми се хвана. Окей. Не гледам, направо не гледам. Купа. Интересно, чай да махна тази игра. Изпуснах я. Има... грозно! И вътре има и гранулки. Гранулки. Ето, дай да му сложим сега да ядем. И аз опитай да го изядеш. Това се ядем. Но не е много хубаво. Има вкусно дърво. Какво? Има вкусно дърво. Какво? Някои ученици тук са луди. Да. Те са очудвайки. Ние не сме никъде другаде, освен ние сме в София. Да, точно в София сме. А не в Дубай. Да, Дубай. Защото са учениците викат, ние сме в Дубай. Защото видяха едни големи сгради към Дубай. Ага. И тогава вече. Ето го. Между другото, аз това си купих. С някакъв спрей. И някои бомбонки. И пакета ми се разхвърчам. Гранулите също. Те няма да ям просто. Нито пак чисти ляне. Да, между другото, може да се отваря да го пия. Знам. Да. Това не е описано. Сега да вървим гранулите. Пакета не ми бягай. И да. Да, и къща. Ще ви покажем. Има часовник. Просто той сега изпълни. Дъжд добрана. Дъжд добрана, за какво ти сега? Защото си наврях всякито. В храниците няма място за дъжд добрана. В момента не е студен. Знам. Сега, Стилян ще си има откъде съм взела това нещо. Тоест магазина, където съм взела това. Кой разлята? Кой? Събирайте хартите. И това са карат 50 000 хора, надуха ми главата. Това мисля да го сложа в джоб. Добре. Оле, майко, мила. Мисля да отида до магазинчето и да се смена това. Ама ще го направя тайно. Или мога да върна това и да ми дадат друго. Дали това да направиш? Еми хора, за малко трябва да го спра, защото тук трябва да се сложа капачката на това нещо. Да. Ще го спра за малко, айде.